26 август, понеделник. Клуб Екстраваганца. Промоцията на новият видеоклип на DJ DS и Diva, Going Insane. Най-големия хит на DJ DS и Diva, който завладя хиляди сърца. 26 август, понеделник. Клуб Екстраваганца. DJ DS и Diva, Live. Вход свободен. Със съдействието на DS Tours. С медийната подкрепа на Alpha Radio.